Казвам се Тодор Тодоров, намираме се в базата ми в село Узунджово, община Хасково. Обработваме 10 000 декара земя, които засаждам най-вече с пшеница и слънчоглед. Предходни години винаги съм ползвал продукта на фирма Синджента Аксиал. Миналата година за първи път ползвахме Аксиал 1. Това е хубавото на този продукт, че двете активни вещества за един вид плевели и за другия вид плевели са на едно и няма нужда да се смесва друг препарат. Самия препарат е някакси по-мек и по-добре се отразява върху добрия растеж на пшеницата, няма стрес при самото третиране на растенията. Тази година пак ще се възползвам от офертите на Синджента, ще използвам Аксиал 1, понеже и цената му е много добра. Съответно би го препоръчал и на мои колеги. Бих им казал, че това е най-добрият препарат, който е в момента на пазара.